Секс за първи път. Да се знае. Не знам, майка ми просто един ден ме попита: вие вече сте толкова много време заедно. И аз казах: да. И тя каза: няма как да не сте правили други неща. И аз казах: да. И тя каза: други неща, освен да се прегръщате с цуд. И аз казах: да. И тя каза: браво, маме, браво. А тя се зарадвала. Зарадва се. Just stop! Да, хубаво. Just stop it! Познавам приятел. Stop! No! Just stop it! Според мен е строго индивидуално. It's time to stop! Аз съм на мнение, че човек не бива да има някакви такива точно установени правила, нали, кога трябва да е първия секс. Точно установени правила, нали, кога трябва да е първия секс и ако е на 12, примерно, това е ужас, или ако е на 18, колко е късно, в смисъл, според мен е строго индивидуално. Аз не съм човека, който